на себе покой евреи из Западной области. И у Западной Болгарии, София, Кюстендил, Дупница. София, Кюстендил, Дупница, Джумая, Павел. И от Пловдив. Когато обаче тайната излиза наяве, меѓутим, когато се та тайна излезе в явност, а именно в Кюстендил се случват тези събития първоначално, когато значителна част от населението разбира. Управо се овде в Кюстендил, когато е тайни обичаи, е вече дял спрадуща разумето, се организира една група от 40 души, която да завиде за София, с цел спасяването на кюстендилските евреи. Отговаря се тук от 40 люди с подобен до София, които си спасяване евреи. Администрацията обаче свършва своята работа. Администрация свършава своята работа. И крайна сметка за София заминават само 4 човека. И накрая около разговаряте само 4 човека. Асен Суич Мезов, Владимир Куртев, Иван Мучилов и Петър Михайлов. В това трудно време на Втората световна война те се срещат с другото светско кратал на сесеста и са подпредседателът на Народното събрание, кюстендилецът Димитър Пешев. Са подпредседником Народна скупщина, тадашни българске, Димитър Пешев, кой е изчустендил. Димитър Пешев, заедно с тях, успява да се среща с вътрешния министър. Наравно, он заедно се снима с Исаия, са министром на вътрешни послов. Петър Габровски. Петър Габровски, би го време. И след разговори, политически натиск. И някои разговора, политическо притиска. Успява да спрат депортацията на евреите от старите предели на България. Успява и да заставя депортация от еврея и стара български. Това се случва на 9 март 1943 година. Това се догаджа 9 март 1943 година. Тогава отменена депортацията. Тази окинута депортация. Но не е приключено с антиеврейския въпрос. Али не е завършено антиеврейско питание. Явно тогава се е породила идеята и на Димитър Пешев. Наравно, да се ствари идея Димитър Пешев. Да събере подписи от своите колеги, от правителственото мнозинство. Да се купи подписи свои колега из парламентарната вечина. В една петиция до министър-председателя на България Богдан Филов. В една петиция до пресените влада българското време Богдан Филов. Да се отменят абсолютно всичките опити за изселване на евреите. Да се окинува всички покуша и изселяване евреи. В източните предели на Райха или в днешните полски земи. У източни делове Райха или данъчно Польска. Той успява да събере 43 подписа. Успя да прикупи 43 подписа. И да ги депортира при министър-председател. И да ги представи и пресните влади. Което е един сериозен натиск от страна на парламента върху изпълнителната власт. Ради се о едном озбедном притиску парламента на извършно власт. Защото това е бунт в самото парламентарно мнозинство. То е у некој руку бунт, побуна у самой парламентарно вечини. Което предизвиква в правителството искане за вот на доверие. Наравно, драче, изгласаване поверение влади. И когато все пак тези народни представители казват, че не са против правителството, а против антиеврейските мерки, и они кажу да не са против влади, а да са против антиеврейски мера, Димитър Пешев е отстранен от поста подпредседател на Народното събрание. Димитър Пешев е сменен за функция подпредседника на Народното събрание. Но в крайна сметка, мерките срещу евреите, опитите да се изселят 48 000 души. Али накрая от краева, покушай да се изтера 48 000 еврея. Не успяват. Не се успяват. Така, в България е една от малкото страни в Европа. Така е Българска, една от мало земани в Европи.
където еврейската общност има увеличаване на естествения прираст. Де еврейска заедница се повечава бройно. Колко са безноси? Колко сега живеят в България? Спасената еврейска общност, спасена еврейска заедница, в голямата си част заминава за Израел, отлази у Матица земни. В периода 1948 до края на 50-те години. От 48 до 50-те година. И сега в България живее една малка общност до 5000 души. И сега до Лудинско живе по 5000 евреи. Чао, не чао.